Pick up the pace. И здравейте всички от VBOX 7, това е епизод на Minecraft простоти и днес ще покажа две простоти, и двете с вратички. Едната е много добре позната простотия с това е капан, разбира се е капан. Тук сиха цялфа идеята. Така, сега като стъпи някой, врати се затварят. Това е идеята, така ги нарежете вратите, те се затварят. Разбира се има начин да го бъгнете, заставате точно тук нагоре, че не влизате, но... По принцип в надоги сървъра, който строиме разни неща, ние си правим състезание на едкива капанчета, кой ще умре пръв. Така че е забавно, ако искате състезавате. В смисъл това не е капан, на който някой ще се хване, то трябва да си върти нещастника. Ето така. Иначе слагате така водата. Може и по-нависоко, защото как беше, имаше начин да се... Не, няма начин. Така няма начин. Но колкото по-нависоко е водата, толкова по... Да, ето има начин, значи. Значи, колкото по-нависоко слагате вода, толкова по... Прецаквате ония пич, така че... Служете възможно най-нависоко. В смисъл... То може и така да се бъгне, но... В смисъл, тук не си поемат въздух, не се залъгвайте. Да, има начин, спокойно, но... Идеята е, че пак се умира много мазо. Добре, това е един капан, който ви показах. Много прост и много лесен и доста добър в същото време. Друг капан, това може би е най-ефективният капан, който някога съм правил. Само ми трябва TNT. Правим една врата. Iron. Слагаме тук TNT-то. Пясъка. Долу някаква дупка, поне 5-6 купчета дълбока, но в момента не мога да си го позволя с това. Какво прави ваше приятел? Добре, цъкаме, отиваме на Survival и какво правим? Ние просто котираме тук и автоматично си падаме. Няма как да се скачиме. Има дой, но няма време. И TNT дори не ми взе демидж, странно. Уоу. Фейл, защото TNT не ми взе демиджа. Добре, пак ще пробваме. TNT не ми взе демидж, нещо се беше бъгнало, what the heck. Окей. Опа. Така. Тук падате, защото просто сендър реагира преди самата врата. Това е като цяло уловката. Аре, дева джойстика, пак ми контролира. Окей. Сега... Аз така слагаме TNT. Пясък. Pressure plate. И врата. И пълно се пускаме на survival. Само да не... Да не фейлне пак капана. Не знам, що не ме уби. Виждате, че просто слизам долу и фо. И пак не ми задемиш. Уоу. Бък. Наистина тинтото не ми задемиш. Защо не ми задемиш тинтото? Уоу. Пренеш от бедрок. Не знам, нямам никаква идея. Преди не беше така. Окей, това е всичко от мен за този тъп епизод. Скоро чакайте други Minecraft простоти. И ако ви харесва, абонирайте се, посетете ми блога. Там постоянно пускам интересни неща, така че не забравяйте да ги чекнете. Също така скоро ще направя някои интересни неща, които ще ви харесат. Като например, спомняте ли се за онези добре измислени стари BG Creatures събирания, които и вас ви викахме, драгите потребители, и правихме един Creative World, на който всички строяхме. Защо да не го направим отново, ще бъде страхотно. Така че скоро очаквайте, ще направя една организация, ще се организираме всички от Minecraft BG групата, така че присъединете се там. И всеки, който иска, ще участва. Но това стига, нали, сега на 30, като си предам бележника, тогава може нали, да завърша и тогава може да направим това, по повод завършването ми. Ако завърша, ще завърша, разбира се. И да, ще направим нещо такова. Парти, ще сториме на Creative, на World. И ще бъде забавно, но това ще бъдат само хора, които са такива доверни на някакви тапанари. Така че... Или доверни хора, или просто хора, които са... Които съм ги виждал и пишат коментари по клипа. Просто хора, които... Не са някакви нещастници, така че то ще бъде сигурно с хамачи, парола на сървъра, whitelist на сървъра, всичко ще е защитено, не се притеснявайте.
пък всички от вас имат премиум акаунт и може да играем на такова. Не на кракната ми обикновено. Но това някакво значение ще го измислим по-късно. Еми, добре, като цялото това всичко от мен, ще се видим скоро. И не забравяйте да следите клиповете, защото постоянно качвам нови. Така че довиждане.